се отдалечу. Това аз не знам какво е. После този филм как става? Сух? Сух филм. Директно са... Да, сега ще го виж. Излизат си готов. Готов, да. Е, на кодов ли е това? Да. На кодов ли е производство? Ами те има различни производители. Намира си автоматично, внимавай се да не се спъне, защото за теб има мъртвичи. Филмите са по-бавни от пластелите, да, защото са по-такива, специфични. А вие? Моля? На негово място ще слагате ли нещо? Моля? На негово място ще слагате ли нещо по-бавно? Зависи. Зависи какво ще стане, що? Ну да, просто дали имате една фирма в Плевен, за клипсо. Да. Така. Изместите ли машината? Не, тя е тук. Исках да я видя една. За малка печатка ще е това много добро решение. Ето. Не чакам. Не се занимава с проявяване, не се занимава с нищо.